как се казва планетата, на която живеем? А. Земята. Б. Марс. Бе. С. Слънцето. Или Д. Николай. Бе. Опция Б. Би този въпрос да ви затруднява? Ако бъркаш, ще стане смешно, но ако пък познаеш. Но това ти е първият въпрос. Дори да не познаеш, не губиш нищо. Като че ли чух нещо тия дни по новините? Нещо свързано с... Бе! Айде да не рискувам. Ще искам помощ от публиката. Минахме през версии, но аз наистина клона към отговори. Не съм споменала, нали? Клония се, разбира се, като отговор. Добре, тогава. Нека компютъра се включи сега. Няма да ползвам жопа. Не схващам логиката. Верено. Изглежда странната ти логика, има успех. Първи жокер, втори жокер, трети жокер. Слагам си 300 лева в джоба и си взема. Да не си взела жокер, обаче. Не съм взела, пази си го като злато. Обичам да говоря много, но от гледна точка въпроса... Аз за това спрях да говоря, откакто сме почнали да говорим.